Две са големите теми, по които Неделя 150 би желала да чуе мнението на най-голямата парламентарна група, тази на Продължаваме промяната. Първо, отношенията в управляващата коалиция, доколко трябва да ни безпокоят и задава ли се вътрешно-политическа криза на фона на останалите привнесени в страната ни външни кризи. И разбира се, плана за възстановяване и устойчивост, който получи одобрението на Европейската комисия и беше връчен при посещението на Урсула фон дер Лайн в нашата страна през седмицата. Но тъй като до тук чухме различни политически мнения по вътрешно-политическия въпрос, здравейте, казвам на Деница Симеонова, и започваме с тези общи политически теми. До вечера има коалиционен съвет и призив сега издигнатите кандидати за поста гуверньор на БНБ да бъдат оттеглени, за да се свали напрежението вътре в управлението по този въпрос, който пък генерира остатъчни вълни в решението на други управленски въпроси. Може ли да се постъпи така разумно, при положение, че чухме госпожо Симеонова преди малко мнението на Има такъв народ, които до последно ще поддържат своята кандидатура? Да, първо здравейте, госпожо Янкова, на вас и на слушателите. Както споделихте, факт е, че днес ще се случи този коалиционен съвет, така че да предвиждаме точно изхода от него е малко трудно. Факт е, звучи логично, че евентуално оттегляне на кандидатурите би, така да кажем, успокоило страстите, но разбира се, е нормално според мен и самите партии, които са предложили кандидати, да отстояват тях и техните качества. За мен като депутат, който очаква изслушването в пленарна зала, моментът и възможността да се запозная цялостно с тези две кандидатури би бил там, където да мога да задам и моите въпроси. Определено темата е по-трудна, отколкото така може би и ние сме си представили, тъй като тя не е заложена и конкретно в нашето коалиционно споразумение, така че това беше предпоставка и за това да има различни кандидатури и за това да има дебат по тях. Моето очакване е днес от лидерите на коалиционните партньори да разберем финалните позиции и наистина аргументите, с които се защитава и едната и другата кандидатура. Нека да пресметнем. Демократична България казва, нека да бъдем разумни, да се оттеглят кандидатурите. БСП също взеха такава позиция, имат решение вчера на пленума си. Продължаваме промяната също, ако сметнем призива на министър-председателя за оттеглянето на двамата кандидати, е склонен да рестартира процеса, значи остава Има такъв народ, които обаче ви обвиняват, че искате да обсебите вие специално Продължаваме промяната, управлението на всички финанси и потоци в държавата. Има ли такъв стремеж? Това звучи като така добра опорка, може би отвън, но за мен като човек, който е отвътре и, както ви казах, който гледа, може би много подобно и на другите граждани, как се развива този дебат, за мен е важно нещо основно, което беше споменато и от министъра на финансите и, за съжаление, не много широко дебатирано извън това, е, че бъдещия гуверньор на БНБ трябва да е човек с безупречна репутация. Това е единственото изискване всъщност на закона, е това, не образование, не конкретен опит, и за мен не може да се измества въпрос за интереси или дори други теми, които биват намесени в диалога за БНБ, за да се избегне дебатът по същество, а именно кой е човекът, чийто подпис ще бъде върху банкнотите на българската валута, кой е човекът, който ще взима решения в един ключов момент, какъвто е приемането на еврото. Така че моето лично вярване е, така и като млад политик, може би, е, че трябва да гледаме дебатите по същество, а не да изместваме темата към влияния и други подобни, така бих казала,
трикове в дебат. Споменахте, че трябва да е утвърден експерт, да е човек с безупречна професионална и морална биография. В историята на тези избори на управител на БНБ ние имаме и двата случая. Имаме два мандата на политически избран Иван Искров, който беше председател впрочем на бюджетната комисия в 39-то Народно събрание, което се доминираше от НДСВ. После и преизбран след края на първия му мандат. Имаме и абсолютно експертната фигура на Димитър Радев, който дойде от Световната банка, струва ми се, преди 7-8 години. Сега всички могат да си направят сметка в мандата на единия какво се е случило, фалира КТБ, в мандата на другия влязохме в чакалнята на еврозоната. Може би наистина търсенето на фигури извън политическите среди, извън сферата на търговските банки, с такъв международен експертен потенциал е добрия вариант за България, особено в период, който предстои да влезем пълноправно в еврозоната. Но това е политическо решение. Възможно ли е да се отложи то до успокояване на политическите страсти? И ако не се оттеглят кандидатите сега, поне процедурата да се забави в времето по дебатирането в пленарната зала? Да. Ами, както коментирахме по-рано, всякакви варианти вероятно са възможни. Е трудно да предвидим как ще протече днес конкретно разговора на коалиционен съвет, но бих желала напълно да съглася с това, което изказахте вие току-що като разсъждения, каквито честно казано са и моите за това как ще гласувам и за нашето предложение по отправената кандидатура, защото въпреки критиките против екипа на промяната, аз вярвам, че ние сме хора, които не са обвързани и зад които никой не стои. Именно това прави кандидатурата на господин Гюров силна и според мен не толкова политическа и необвързана, а по-скоро експертна. И така предстои да видим как лидерите ще оценят това, но от моя гледна точка той отговаря именно на тези изисквания и би могъл да постигне това, което казахте вие, именно прозрачно управление на една от много важните финансови институции в държавата. Понеже промяната идва без нужния политически багаж в управлението на държавата и това често бива критикувано от вашите опоненти. Не е ли редно да обсъждате в рамките на управляващата коалиция повечето проблеми и да ги поставяте на вниманието на обществото, след като сте намерили решение? Защото, госпожо Симеонова, не е добър знак да се продуцират скандали ежедневно и да се обвързват с други много важни решения. Защото ако нашите слушатели сега не са така заинтересовани от избора на шефа на БНБ, са много заинтересовани от това да бъдат ремонтирани пътищата, по които всички ние се движим и по които си чупят колите, а се отнема и човешки живот. Затова имате ли нагласата да промените отношенията или стила на работа, хайде така да го наречем, защото отношенията са малко по-сложни и емоционално нещо, но стила на работа така, че да изглеждате по-солидно в очите на публиката? Прави сте, че има едно сериозно предизвикателство пред това хем да решаваме в кратки срокове и по най-добрия начин за националния интерес проблемите, хем това да е така издържано като поведение пред народа и мисля, че така колкото и смело да звучи, нашата коалиция винаги ще поставя интереса на хората пред това дали ние ще имаме много добър имидж и широко одобрение, защото това е което остава в дългосрочен план и в историята. Но да, извън това все по-често става събирането на коалиционни съвети, започваме да работим активно и на ниво парламентаристи в парламента и да обменяме гледни точки и този процес със сигурност трябва да стане още по-видим за хората, за да разберат те по какъв начин наистина се взимат решения в такава широка и много разнообразна политическа коалиция. Тома Биков преди малко ви бодна, като каза да ви подсетя, че е време да си напишете управленската програма, защото до 6-я месец е хубаво
управляващата коалиция, освен споразумение, да има и управленска програма, така че да знаем стъпка 1, стъпка 2, как се движим по пътя, който прилича малко на слалом между кризи всякакви и не зависещи от вас, но така или иначе 100 дни нямахте комфорт, нито правителството, нито парламентарното мнозинство. Затова и аз напомням за управленската програма и веднага минавам към другата тема, която е свързана с развитието на страната, защото в един така обемен период и това е плана за възстановяване устойчиво. След много редакции, след колко вариант, три поне мога да изброя, някъде в последната петорка на страните от Европейския съюз, България успя да представи и да получи одобрение на своя план от Европейската комисия. Нещо повече, той беше наречен изключителен, което ни учуди. Ние обикновено не получаваме такива превъзходни оценки от страна на Брюксел. Госпожа Урсула фон дер Лайен обаче се изказа ласкаво за този план за възстановяване и устойчивост. Той е с много сериозна финансова подплата, 12,5 милиарда лева в следващите 4-5 години за това. Освен да ни представите най-важното, което искате да постигнете с него, ще искам от вас и гаранция, че тук няма да видим традиционните рецидиви на онова, което наричахме освояване на европейските пари. Да ги насочим към наши хора, да ги обясним по един начин, пък да ги използваме по друг. Да. Първо ще си позволя съвсем за кратко да адресирам управленската програма и да посоча, че особено в сегашната силно променяща се и външнополитическа и глобална ситуация, наистина е много важно да се направи един план-програма, който отговаря на всички промени, които се случиха буквално в обществото, но за разлика от много други управления, ние все пак стъпваме на едно, смея да кажа, много детайлно разписано коалиционно споразумение, което беше представено публично, така че не мога да се съглася, че общият път и общата визия не са били и не са ясни към момента. Относно плана за възстановяване и устойчивост, за мен като и като заместник-председател на комисията по въпроси на ЕСА и като депутат-политик е важно да подчертая, че този план е уникален в глобален мащаб, защото това е един механизъм, по който парите се изплащат срещу изпълнени проекти и срещу изпълнени реформи. И това, което казахте вие, е много важно, защото именно структурата на плана не позволява тези пари да се похарчат по непрозрачен начин. Дори в контрола, който ще бъде върху проектите, които са заложени в него. Става въпрос не само за контролиране от национални органи, но дори ОЛАФ, европейски наблюдатели ще следят за това изпълнение. И едно от най-важните условия, всъщност пари не се дават, ако няма реални резултати на масата, които да удовлетворяват Европейската комисия. Така че това като една основа, вярвам, че поставя рамката на една прозрачност. От друга страна, се постарахме в тази последна актуализирана версия на плана да заложим и допълнителни механизми, които позволяват не просто прозрачност и ефикасност, но дават една сигурност на гражданите как се харчат парите. И веднага ви давам пример в едни от най-големите като ресурс проекти в енергетиката. Българското правителство е заложило в плана да кооперира с организации като Европейската банка за възстановяване и развитие, която именно да изготви модела за големите търгове за батерии, за геотермали и да може по абсолютно прозрачен и независим от България начин да се намерят най-добрите изпълнители и наистина българската икономика да върви напред. Защото, както си говорихме с колеги от европейските парламенти на скорошна среща в Париж, мина доста време от 2020 и докато този план така трябваше да бъде за възстановяване, сега всъщност се превръща в един план, който е за дългосрочно развитие и именно той ще бъде и така една
добра основа, според мен, за така, за следене на работата на правителството, защото в него са заложени около 50 проекта, но и около 50 реформи, за които има ясни цели кога и как точно трябва да се изпълнят. И преди монолога да стане твърде дълъг, бих желала да обясня и нещо друго, именно за промените, които се случиха в плана. И те са в отговор на коментарите на Европейската комисия, защото нямаше да получим тези почти 13 милиарда европейски средства, ако ние не бяхме отговорили на изискванията на комисията, а именно за зеления преход, защото така първата версия на плана, която така и не беше подадена от тогава управляващите ГЕРБ, не съдържаше никакъв реален план за зелен преход. След това пък служебните кабинети заложиха вместо така сериозен ресурс от въглишни мощности да се използва газ. Което кой е знал, да ни... че ще има война в Украина? И именно, че... и щеше да увеличи нашата вече сериозна зависимост и към Русия. И че Европа ще пожелае да прекъсне своята зависимост от руските енергийни ресурси. Това показва, че живота се случва, докато си правим планове, както пееха в една своя песен Beatles. Иска ми се обаче да обърна внимание на нещо, което чух да казвате, и то не е съвсем популярно, понеже покрай тези скъпи батерии, които е предвидено държавата да закупи в рамките на тези енергийни мощности от ВЕИ, които ще се финансират по плана за възстановяване и устойчивост, казахте, че правилата няма да се изработват от нас, с други думи отпада съмнението, че ще бъдат направени за едни наши хора, които ще произвеждат батериите и ще печелят като монополист доставчик на нашия пазар, а Европейската инвестиционна банка. Европейската банка, да, за възстановяване и развитие. Радвам се, че имам възможността да развенчая този мит, защото сме свидетели на така различни опорки от различни и не само опозиционни партии, дори така наречени експерти в енергийния сектор. Но факт е, че когато контрола и цялостния механизъм за тази процедура са възложени на институция от подобен мащаб, според мен е така меко казано слаб аргумент, че това ще се случи непрозрачно. Другото важно за батериите, и това е визията, дългосрочната визия на правителството, е, че се разглеждат възможности извън плана за възстановяване, именно по фонда за справедлив преход, да се изгради фабрика именно в Маришкия басейн за производството на такива, и в дългосрочен план България не просто да е така следващ тенденциите, а да е лидер, защото каквото и да си говорим, прехода към зелена енергия е нещо, което тепърва ще бъде предизвикателство в икономиките в световен мащаб, и ние имаме възможност в момента да мислим за това бъдеще и да не сме реактивни, а да сме проактивни в визията за това как нашата енергетика и економика трябва да изглежда. Като говорим за енергетика, аз предлагам да чуем още едно мнение на ваш колега, депутата от ДПС Рамадан Аталай, който е и заместник-председател на енергийната комисия, с други думи и политическо, но уважавано експертно мнение за тази енергийна част. Ще го попитаме как пък те оценяват плана за възстановяване и устойчивост, защото е много важно сега и заради войната, а и изобщо заради тенденциите в света да се преминава към възобновяеми енергийни източници, към увеличаване драстично на цените на въглеродните емисии. България трябва да използва тази криза като възможност да излезе и от смъртоносната хватка на руската енергийна зависимост. Здравейте, господин Аталай. Добър ден на вас и на вашите слушатели. Както анонсирах, важно е да чуем вашето мнение специално за енергийната част на плана за възстановяване и устойчивост. Да, чух анонсирането, особено в частта, че трябва колкото се може по-бързо да декарбонизираме нашата енергетика и да направим онова, което зеления пакет от преди 3 години и настояваше в България да се премине към първите инвестиции и освояване на средства, които
Европейския съюз беше утвърдил. Ние закъсняхме там, но все пак след огромното закъснение и за плана за възстановяване и устойчивост, видяхме, че преди няколко дена беше представен в България. Очакваме след една седмица да бъде подписан и утвърден, ако до тогава няма някакви други промени. Но основно в плана какво прави впечатление, онова, което искат да чуят вашите слушатели, че голяма разлика от първоначалния вид на плана няма, освен в частта за възобновяемите източници, където това управление се опитва да наложи само тяхното виждане, само тяхната визия. Визията, която според мен в дългосрочен план няма да е в интерес на България, защото залитаме от една крайност на другата крайност. Трябваше по-сериозно да се погледне, да могат да се разпределят ресурсите, за да могат да се построят нови мощности на ВЕЦ-ове, водно-електрически централи. Трябваше да се отделят средства, за да може да се увеличат хранилищата за газ в Галата, Деветаки, Чивен, за да преустановим тази голяма зависимост от руския газ, не само България, и Европа. И особено пък ВЕЦ-овете, според мен, трябваше да се пристъпи за построяването на Горна Арда, за да имаме не само батерии, които да очакваме от тях задържане или да могат да се включват в балансирането на енергията, батериите, които ще са за много кратък период, а водата, която тече по язовирите, особено пък, ако бяхме се справили пък и за проекта за Дунава, не посмяха нашите управляващи да го представят пред европейските ни представители. Така че батерии от 6000 мегаватт часа, които не виждам как и по какъв начин ще бъдат след инвестицията в възобновяването на тези пари обратно, по какъв начин ще се случат. А Дунава, ако бяхме направили онези мощности, които бяха необходими, те щяха да бъдат, освен така възобновяеми енергийни източници, щяха да бъдат и базови, защото Дунава постоянно тече и нямаше да разчитаме на някакви си 6000 часа батерии, които по една или друга причина, доколкото чувам, са носи слух, че ще бъдат произведени, продадени от една фирма, която е била много близка до управляващите. Не казвам кръга Капитал, изобщо не искам и да ги споменавам, но се чува, че господин Асен Василев... Щяхте да ни очудите много, ако не споменате преди малко, кръга Капитал. Преди малко даже чух и министъра на енергетиката казва, че те имат добър диалог с Министерството на финансите и забележете, има едно изречение там, че цялостната отговорност за плана за устойчивост и възстановяване носи Министерството на финансите. Разбирайте, че Министерството на финансите не ни питат нищо, те си правят плана, а ние се чудиме в момента как да изпълняваме всичко това, което е записано в този план. Господин Аталай, вие няма да отречете, разбира се, че който управлява, той носи отговорност, той и приготвя финалния вариант на документи, като този план за възстановяване и устойчивост. Ако избирателя беше решил друго, сигурно друг щеше да носи отговорността, но понеже освен тези пари, държавата ни има и национален ресурс, с който може да доработва други енергийни сфери, за които вие казвате, че са важни, а напоследък виждаме колко добре печели енергетиката от високите цени на пазара. Какво е вашето конкретно предложение? Как да се използват печалбите, които сега се калкулират, за това да се балансира тежестта в обществото? Да, благодаря за този въпрос, но преди това още две изречения. Разбирате, че управляващите ще определят в плана. Обаче, когато става въпрос за енергетиката, това означава, че
това са инвестиции с едно бъдеще, предвидими или непредвидими, минимум 20 или до 30 години. Затова моите претенции, нашите претенции са, господин Василев, според мен няма никакъв опит в енергетиката, а би трябвало поне Министерството на енергетиката да си каже становището си въз основа на всички онези разговори, които трябваше да води с обществеността. И от тук да преминем към инфлационния процес, който вие поставяте въпроса. Как и по какъв начин да могат да се възвърнат онези средства, които от необоснованите печалби в последните 7 месеца в Европа или в целия свят, кризата в енергетиката създаде възможност на онези предприятия, да производители да печелят необоснована печалба. Това са фотоволтаиците, ВЕЦ-овете, включително АЕЦ в България, ВЕЦ-овете, като казвам, имам предвид НЕК. Само да ви кажа, че последните 6 месеца, поради това, че правителството не взе решение да преразпредели тази необоснована печалба, 350 милиона лева необоснована печалба от фотоволтаиците, производителите на фотоволтаиците ги взеха. А същевременно правителството раздаде онова, което трябваше да направи, помощта, компенсациите, да не казваме помощ, компенсациите, които ги даде на работодателите в рамките на около 70% от повишаването на цената на електроенергията, те си ги начислиха върху продукцията, която произвеждат, взеха и компенсациите, и отгоре на това големите работодатели имат около 50, някои над 50 мегавата фотоволтаици, при които печалбата от тези 350 милиона пак отидаха при тях. И аз тук се съмнявам, че управляващите имат много близка връзка с всички тези производители, работодатели на фотоволтаици, за да не могат да посегнат на тяхната необоснована печалба. И затова ДПС предложихме законопроект, в който предлагаме 80% от тази печалба да бъде върнато в фонда за енергийна сигурност, откъдето да може да бъдат подпомогнати и общините, и старческите домове, и детските градини, където пък не произвеждат нищо, а същевременно няма откъде да намерят средствата, за да си погасят цената на електроенергията. На какъв етап е този законопроект? Разбрахме ви, господин Аталай, какво е вашето предложение. Ни кажете на какъв етап е законопроекта, за да следим неговото движение, защото чухме министъра на финансите, вицепремиера Асен Василев, да казва, че до 10 дни ще бъдат предложени нови мерки за компенсации на очевидно продължителни период, в който енергийните цени ще бъдат високи и заради войната в Украина? Да, аз му задавам въпроса директно от тук. Защо до 10 дни, когато преди 20 дена предложих решение, а не законопроект, което им развързваше ръцето от 1 април да могат да събират тези средства, за да могат да компенсират тези, които им е необходимо при повишаването на цената. Те не приеха решението, даже и не го вкараха в зала. Впоследствие казаха, че ако е законопроект, те ще го подкрепят. Пред Движението за права и свободи представихме законопроекта да бъде подписано всички политически формации, включително и от БСП. Не знам, явно, че и БСП си подкрепят онези производители от водно-електрическите централи, които се въртят около тях. Също така законопроектът не беше разгледан на последното заседание на комисията. И аз си позволих от трибуната да отканя председателя на парламента да включи в дневен ред законопроекта. И то, вижте, нашата идея е да подпомогнем управляващите, защото те или не се сещат, или пък ако се сещат, че
означава се зависими, за да не могат да, да ще предложат. Ще ти отговорят управляващите, да чакат опозицията да им предложи да не, това. За да не спекулираме с вашите догадки, да кажем, че вие подпомагате управляващите, за да можете всички заедно, вие пък в Народното събрание, да компенсирате гражданите от неудобството на високите енергийни цени, които се калкулират в всички стоки и услуги, което пък храни инфлацията и много трудно вече успява да се прави със собствения си бюджет, обикновения българин. Благодаря ви за разговора. Да. Рамадан Аталай от Движението за права и свободи. Съжалявам, господин Аталай, нямаме време, защото много въпроси се натрупаха. Деница Симеонова от Продължаваме промяната трябва да им отговори, разбира се. Критиката е, че само вашия възглед в енергетиката е залегнал в плана и че не сте се вслушали в експертни и рационални предложения. Много се радвам, че имам възможност да опровергая господина Талай, въпреки че го уважавам и като експерт, и като парламентарист. Нека да започнем от там. Говореше се в неговото изложение за вецове. Вероятно господина Талай добре е запознат, че вецовете не отговарят на критериите по плана за възстановяване и устойчивост, а именно така наречения принцип do no significant harm или да не се нанася вреда на околната среда. И както вие му репликирахте, подобни проекти могат да се изграждат с национални или друг тип средства. Освен това е много важно да се подчертая, че всички проекти в енергетиката и в другите сфери, залегнали в плана, трябва да могат да се изпълнят до 2026 година. Тоест, така, всяка вид проекти, които са по-значителни и не могат да се изпълнят в такъв срок, няма никакъв смисъл да залягат в плана. Той говореше за бързане, за закъснение. Ами нека да си представим, че това закъснение на предаване на плана не се беше случило. И в момента имахме една 100% газова зависимост, ако бяхме заложили там парогазова централа. Така че актуализацията на плана е направена именно спрямо очакванията, изискванията на Европейската комисия, не спрямо вижданията на който и да било конкретен човек, независимо от коя партия от коалицията. Тук мога да потвърдя, че аз лично съм била част от коалиционния съвет, на който обсъждахме промените в енергетиката и в плана, и решенията за проектите вътре се взеха с участието на абсолютно всички експерти от коалицията, и така не разбирам на какво се дължи твърдението, че Министерство на финансите носело особена отговорност. Да, Министерство на финансите изгражда механизма за това, точно как се харчат и следят разходването на парите, но абсолютно всяко ресорно министерство предлага и разписва проектите в плана и след това отговаря и за това как тяхното изпълнение ще се случва. Още нещо, говорим отново за слухове. Много е интересно в политиката, много рядко се базират на реални твърдения и факти нещата. Радвам се, че вече опровъргахме въпросния слух за предварително избрана фирма. Ако господин Аталай така не вярва на Европейската банка за възстановяване и развитие, че ще направи прозрачен търг, не знам той на кой вярва. И наистина като енергиен експерт аз го призовавам в последващи разговори да ми представи своята визия, ако не се затварят въглищни мощности, ако не се преминава към газ, по какъв начин ще се случва баланса на енергийната система, ако не с батерии. Освен това има 4 други държави, в чието планове са залегнали батериите. Според мен още е така едно значимо доказателство, дори за не експерт, че явно не са чак толкова проблемни подобни проекти. Доколкото неговите предложения адресира за законопроекти и други идеи, не съм част от енергийната комисия, не знам точно, но все пак вярвам, че и той ще се съгласи, че това, че успяхме да задържим цената за крайния потребител на електроенергията, е важно постижение и беше важно за гражданите, а от друга страна пък за друго нещо, което спомена за увеличаване на запасите в хранилищата, доколкото аз съм запознат
запозната, се обсъжда на европейско ниво подобни механизми и за пръв път България активно предлага и отстоява позиции за политиките в енергетиката на целия Европейски съюз и макар, че малка и също зависима от енергийни ресурси, успя да каже, че няма да преподпише договор с Газпром. Така че аз лично съм горда от тези решения. Този въпрос, защото един ден чухме вице-премиера Асен Василев да казва, че няма да преподписваме, на другия ден министър-председателя, така полу го отрече, каза, че още не е решен този въпрос. Тук може би, да, трябва да се адресира директно с министър-председателя. Твърдението, с което аз съм запозната, е това, което чух от вице-премиера и министър на финансите Асен Василев и смятам, че е логично на фона на наистина влошаващата се международна криза, която предизвика атаката на Русия в Украина. Така е, но и енергийният министър каза, че ако се откажем напълно от руския газ, това означава цената да скочи с малко 40%, което не е добра новина за българите, които така или иначе чакат компенсаторни решения на цените и инфлацията. Завършваме с обещанието, че Асен Василев каза, че се работи по този въпрос и че скоро ще бъдат представени на обществото подобни намерения. Тогава отново ще разговаряме с вас и с колегите ви от Продължаваме промяната и от правителството, надявам се. Това е финалът на неделя 50. Днес последния ни събеседник Деница Симеонова от Продължаваме промяната с мнението на управляващите за плана за възстановяване и развитие. А ние ви пожелаваме приятна и спокойна неделя, уважаеми слушатели. Останете с Хоризонт, разбира се, за да чуете всичко по-важно от Деня събрано в обедния осведомителен бюлетин. Разделяме се от името на екипа Александра Михайлова, Димитър Хаджиилиев, Татяна Иванова и Диана Янко. До чуване!